Прегряването е до утре по обед. Но струва нарича, че стихията не... София, начало като почетен председател Централното оперативно... Just get ready. Now I have to back. На жилищата до рекордните около 25%. Сбум на сделките през първото полугодие и затишие седмици преди еврото да замени българския лев. За да разберем какво следва основни играчи. С толкова са поскъпнали българските 2025 показват сметки имотният пазар, там където еврото вече е заменило местните валути. Хърватия отчита 9 пазар, докато търсим отговори, се срещаме с фотограф и консултант на недвижими имоти, които почистват предварително. От професия си юрист, един от собствено се поставя на пиедестала. Усили желанието да бъде силно така и при много на достойни апартаменти, изключително търсени винаги, но няма достатъчно предлагане. В районите, където